Малко. Не знае, може да пробваме, не знае. Седни бе. Седни долу. Тя отдеве сядаше много. Просто е просто, не се е чудила какво да направи. Не го знае като команда. Долу. Я дай да опитам. Не. Стане. Браво. Браво. Много добре. Снимаш ли? Седни. Да, на клипче да направо. Просто ръката. Дай да. Просто няма да й дам, докато тя ще пробва, само че знае, че има и своята ръка. Дигам нагоре. И не давам. И не давам. И не давам. С това хапам пръст, може ли да направим? Оп! И сега давам. И пак давам. Просто не ми бяга ръката, защото ще е следва смисълната. Значи така се прави работа. Ще научим от Галя някой номер. Ето вече знае, чак. Седни долу. Ако не ти бяга ръката. Така да държи. Да, и нагоре. Дигай нагоре ръката. Чакай, че това пък зад да притеснява. Не. Седни долу. Не, долу. Седни. Моята ръка става, с твоята не ще. Да ми ти си по-голяма авторитет. Не, тя просто... Тя се разгрява, може би. Не. Ето е седна. И защо на стела не сядаш, свиньо? Да. Това все едно ти е първи урок. Ето. Въобще не съм направила. Изобщо. Той. Малко ми хапа просто. Не е много. Те такива са най-приятни, дето в началото имат голямо желание. Другите е по-трудно да ги накараш нещо, защото е мотивирано да се пробва да прави нещо. Не, долу, долу. Виж сега, имам тук вътре, обаче няма да ти го дам. Айде да се пробваш. Седни. Точно. Няма да местиш ръката, само нагоре, в една позиция. Седни долу. Саня. Нищо не казва. Тя не разбира сега и да казваш седни. Тя не го осъзнава като дума, просто я караме някакво действие да направи. Да. Тя просто се бори. Опитай пак. Не давай. Как се задъхли? Муцуната и пак нагоре. Просто изследиш муцуната с ръка. Дигай нагоре. Казва ли се да се бориш? Няма да разбереш. Ще разбере. Се пробва 5-6 пъти. Само да не се откаже, да. Край ще се откаже. Дай. Просто все едно съм ми хванала муцуната. Тя ръката ми не бяга, но я принуждава. Виждаш ли? Постоянно не бяга на някъде. Аз ще търся носа и я чакам да направи действието. Правилното действие. Да. Се опитвам с твоята ръка, обаче не мога да го направя. Разбирам. Ама то аз нали не знам много. Трябва да се свикнал да го правиш. Точно. То все пак техника, разбира се. Точно така. Браво. Стой там. Така. Добра ръша. Те свършиха да спят. Те свършиха. Айде сега докато се седна да ти давам. Стой долу. Дигай пак. Точно. Следи муцуната с ръката, натискай муцунката без да даваш. Айде. Все едно се е хванала за носа. Искам все едно да я хванеш така за носа. Всъщност ти не я хващаш. Но ръката ти е така до носа и че не даваш възможност да ти избяга или да направи нещо друго. И натискаш, искаш тази муцуна, искам ето тук. Сани. Имам. Не стана чак толкова бързо. Тя не става толкова лесно. Виж, че колко пъти я пробваме. Отказва се, вече почна да се отказва. Почна да губи интерес. Почна да губи интерес, да. В началото е 2-3 пъти. И това е. Да видим сега. Да. Другия път ще го иска. Я да видим това дали ще остане нещо да направи. И аз имам тук едно парченце малко. Искаш ли гръмно? Да, ма тя вече Ладо не е гладна, тя е яла, да. Да, ние изядохме толкова много бисквити. Сега ще се гледаме. Дай да ти го дам поне така, вече не ръмжим, като има храна.
Много е лапо. Какво има сега? Тук някакви трохички. Чакай, ще ги дадем. Някакви трохички. Гледай сега. Тук муцуната вътре. Виж как. Браво! Браво на Ето, и кучета. тук имаш още една. Още една точка от И бележите. на бушката много са вкусни неща. Не там, Таня. Ето. Не я дърпай, само взимай. Ето. Ей, Саня. Седила. Душица. Много седила. И тя като Джеса хубава за обучение. Дешчика. Който се я вземе, те, особено ако я водят, На обучение. да, тя е много податлива. Ой, Тя се лечи, виж каква е такава жива, енергична, да. Ако, не се отказва много бързо. Сега Да, защото да. е наядена. Иначе Иначе освен ще това трябва ние да да двете, нали малко погледнем. Браво! Браво! Сега няма. Искаш да чакай малко. Ако искаш да изчакаме някаква Кои са? снимчета.